Как да рекламираш бизнеса си в мрежите, част 2. Днес ще ви покажа от какво се състои едно видео, т.е. компонентите, които са най-важни, за да сглобим целият пъзел, т.е. едно видео, което наистина може да ви донесе клиенти, което ще ви помогне да си разраснете бизнеса. Първо и най-важно е да имаме формат. Формата 9:16 е така нареченото кратко видео. Това не е телефона, това не е екрана в самата социална мрежа, в която сме решили да качваме, например. Тук имаме профил, споделяне, лайк, шер. Тук отдолу имаме снимката. В TikTok е тук горе, в Instagram е тук. Това ви е безопасната зона, която трябва да спазвате. Има някои хора, които правят видеята и по този начин, т.е. целият кадър се съдържа тук. Аз също го правя понякога. Примерно съм снимала на големия екран на компютъра и се стремя примерно да го доближа тук да седи цялото видео, главния кадър. Второто най-важно нещо в едно видео са субтитрите. Една голяма част от хората в днешно време гледат видеята без звук. Затова е важно да имаме субтитри. Хубаво е лицето да е ето тук по средата. Текста, субтитрите да са му под брадичка. Може и по-надолу, разбира се, да го поставите. Лицето да е така. Или да е така да се изрязва. Но е хубаво тук да ви седят главните сцени. Дори да не се снимате вие, примерно ако снимате или сте изтеглили някакво клипче без авторски права, хубаво е главният кадър да си е тук по средата и субтитрите да си вървете тук. Да не излизат от този диапазон, защото се застъпят с бутончета. А за субтитрите можете да използвате платения капка. Clipchamp, Submagic и Opus Clip, но те са платени. Първото най-важно нещо. Времева линия. Тези вълнички, това е нашият звук. А това празно бяло пространство, което виждате, тук се показват самите кадри. Тази чертичка, която виждаме, вие решавате къде да я поставите. Всъщност това е къде ние отрязваме видеото или къде свършва, примерно тук, ако имаме клипче как бягаме, то свършва тук, примерно то е 10 секунди и тук свършва едно видео, почва едно видео, в което ние примерно говорим. Или тук сме решили да накъсаме, защото тук имало тишина и други такива неща, които не сме искали да има във видео. Каква е тази кутийка тук отгоре? Тук седи нашия текст, могат да седят нашите субтитри. Обикновено те седят отгоре на тази времева линия. Както и самите картинки. Тук можем да сложим, ако искаме примерно да покажем някакъв надпис, да кажем, ако тук говорим за биткоин, можем да сложим логото на биткоин. Говорим и тук пак бягаме. Искаме да направим нещо интересно като ефект. Можем да го изрежем ето тук и да поставим ето този преход, което е една анимация, която прави малко по-интересен прехода. Какво правя аз? Аз слагам звуков ефект на всички преходи, но разбира се, той е малко по-слаб като звук от останалия звук, който имаме, за да не оглушим хората. Вместо картинка можем да слагаме стикери, можем да слагаме логота, субтитри, звукови ефекти и също така ефектите, примерно като да добавим нещо интересно, като примерно да валят пари или някакъв ретро ефект, те също се поставят отгоре над кадъра, който ние искаме да сложим, за да може да стане интересно и динамично видеото. Второто най-важно нещо са кориците. Ще ви дам пример с моят канал за автомобили Revs. Първото и най-важно нещо. Трябва да имаме текст, който загатва, привлича, т.е. вижте това най-гледаното клипче. 99% от хората не знаят това. Ма кое е това? И виждаме как отстрани имаме някакъв фар, нещо като ромб и това нещо по себе си ни кара да кликнем. И виждате, първите 3 секунди подчертават самата корица. Препоръчвам ви да я правите ръчно. Можете снимчицата да се направите с изкуствен интелект, и тези 3 са с изкуствен интелект, но после да си направите текста ръчно. Да си направите корица от самото клипче. Виждате ето това. 100 000 тона. Ама какви са тия 100 000 тона? И тук подчертаваме, виждате на хиляди сме го направили по-голямо, нарочно сме го избрали така, за да може да подчертава какво е това 100 000 тона, черното, мазното, дето задвижва гиганти. Това е целта. Някакъв текст, който да привлича и отзаде на кадъра да се вижда той е герой на видеото, който подчертава и кара човека да кликне върху него. Пример за лоша корица е ето това, защото има прекалено много текст, няма нещо, което да загатва. Написали сме една камара текст, който почти никой няма да го чете, ще се набият първо тези подцветните думи. Това е хубаво да подчертавате с някакъв цвят, примерно жълто, синьо, в зависимост какъв е вашия бранд. Както и тук. Тук няма нещо специфично, нещо, което да привлече всеки основен модел на Ферари. Това и мене не ме привлича сега, като се замисля. Тук няма никаква корица, което е зле. Тук не се вижда. Вижте, тук няма контраст. И затова също не се е получила тази. Тази кола струва. Това е хубава корица. Виждаме някакъв Мерцедес, който изглежда странно. Тази кола струва.
1,5 милиона евро, за да привлечем внимание. Нашата тема е героя на видеото. Това, което е интересно във видеото, стремете се да го правите интересно. И текст, който подчертава, подтиква човека да се зачуди и да кликне. И първите 3 секунди на видеото всъщност определят успеха на самото клип. Това е за кориците. Това бяха едни от най-важните основни компоненти. Разбира се, може да съм пропуснала някой, но вие също ще придобиете ваш опит. Ако искате да видите как това става на практика, последвайте ме, защото в следващото видео ще ви го покажа безплатно.